Пеевски иска да стане премиер на България. Но той иска да е на светло, иска да е на масата, иска да е в официална коалиция. И държи Борисов. Напълно. И държейки Борисов, контролира и ГЕРБ. Ако това му е плана, как може да го изпълни? Той най-вероятно, ако ГЕРБ и ДПС имат мнозинство, ще направят правителство двете партии заедно, което автоматично означава, че ние сме в опозиция. Се опитат да ни прилъжат и да ни пришият към това нещо, просто няма да стане, защото целта е се изпълнява към Латинска Америка програмата, нали, тая старата, с бухалките. Това правителство няма Пеевски да му е премиер. Някой друг ще му е премиер. После това правителство, както казахме, вече се е заложило да си вземе телевизиите, държи службите, държи прокуратурата, държи съда, държи голяма част от всички други медии, започнаха вече доста грубичко да действат, с отмъстителност, даже по-грубо от ония гадните години. И има около 2 години и половина да направи тотален контрол над държавата по начина, по който го направи Орбан или Лукашенко. След тези 2 години и половина идват едни президентски избори. Ще изстрелят Борисов за президент с тоталния контрол, който имат. Пеевски ще си вземе ГЕРБ като негова партия и парламентът си го избере. Това е неговия план. Този план под никаква форма не включва реформи. И сега тук въпросът е следния. Този план обаче означава смъртта на ГЕРБ и де-факто излизането на Борисов от активната политика. И тук въпросът е дали кадрите на ГЕРБ, които не са асоциирани с Пеевски, всички кметове и така нататък, ще искат да живеят такава абсолютна диктатура под този човек. Или няма да искат. И за това, това, което и Кирил и ние повтаряме постоянно, е, че каквото и да обещава и да подписва Борисов, докато ГЕРБ не се разкачи от Пеевски, докато Пеевски не спре да управлява ГЕРБ, ние с тази партия не може да работим, защото не е ясно, че това е просто една мимикрия, за да се изпълни този план.